Добър вечер. Вие гледате Референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Кампанията за парламентарните избори започва в петък. Днешния ден даде много отговори. Листите вече са ясни, жребият е хвърлен. Знаем и номерата на бюлетините. Това, което още не знаем обаче, ще откриете ли своя кандидат, своите идеи и ще отидете ли да гласувате? Коя ще е голямата битка? Заедно с Alpha Research тази вечер питаме, според вас, коя ще е основната битка на тези избори? Традиционните партии една срещу друга или битката ще е между новите и традиционните партии? В година на пандемия каква кампания да очакваме? Освен медиите, каква ще бъде ролята и на социалните мрежи? Как да познаем фалшивите новини и троловете? И още един много интересен въпрос. Бихте ли гласували за различна от предпочитаната от вас партия, ако в листата им има кандидат, който одобрявате? Ще видите данните на това допитване, направено специално за предаването ни тази вечер от Alpha Research, една от агенциите, с които БНТ ще работи традиционно в изборната вечер. Ето кои са гостите в дискусията днес. Добър вечер на Първан Симеонов, политолог, изпълнителен директор на Gallup International. Преди минути в новините видяхме последното ви изследване преди старта на кампанията по поръчка на Българската национална телевизия и Българското национално радио. Добър вечер. Добър вечер и на Димитър Ганев, политолог, съосновател на изследователския център Тренд, който преди дни също публикува изследване на нагласите за вота в партньорство на 24 часа и Българската национална телевизия. Добър вечер. Добър вечер и на Любомира Ламанов, пиар специалист. Съвсем скоро Българската асоциация на пиар агенциите създаде своя етична комисия и господин Ламанов е нейният председател. Добър вечер и на вас. Добър вечер и на Нидал Алгафари, специалист по политически пиар, участвал в много кампании, писател, режисьор, продуцент. Добър вечер и на вас. Добър вечер. Добре заварил. Време е да започваме. Да започна в началото с това, което ни показват данните за нагласите към момента. Господин Симеонов, кое със сигурност можем да кажем и къде със сигурност можем да търсим интрига? Със сигурност можем да търсим интрига в изборната активност. Защото не знаем какви ще бъдат нивата на коронавируса към 4 април. По всичко личи, че тези нива растат. Интригата е кои ще бъдат електоратите, които ще се повлияят от евентуално по-ниска активност. Най-вероятно това ще бъдат опозиционните електорати. Електорат на БСП, защото е по-възрастен, и електоратите на част от новосформиращите се формации, защото не са толкова твърди. Тоест, коронавируса ще бъде един странен съюзник на властта. Съжалявам, че говоря по този начин за болест. И надявам се всичко това да остане хипотеза, която да се опровергае. Между другото има някакви добри новини. Частичните избори и референдума, които видяхме в неделя, показаха, че активността не се влияе чак толкова много. Другото, от което активността може да се повлияе, е липсата или наличието на ярки алтернативи. Съгласете се, че всички кандидати за нови алтернативи в момента не са чак толкова нови. Ние, българите, обикновено гласуваме масово тогава, когато има някой фрапиращ нов играч. Такъв не се очертава. И разбира се, интригата ще бъде колко партии ще са в парламент. От днешна гледна точка, формулата изглежда като 5 плюс 2. Т.е. има 5 с ясни изгледи и 2, за които кампанията ще реши дали ще останат около една тръба. Това са Майя Манолова и ВМРО. Сега, ако бариерата е много ниска заради ниска активност, може и някой отдолу да се опита да се подигне на пръсти и да докопа бариерата. Това всъщност, господин Ганев, е един въпрос, който е интересен за нас, които следим социологическите анализи. Възможно ли е при прогнозни резултати една политическа формация да е дори да не събира процент, а на изборите да вземе второ, трето, четвърто място? Толкова голяма изненада възможна ли? Толкова голяма изненада не съм няма да е възможна, но все пак трябва да имам предвид няколко неща. Първо, социологическият инструмент като такъв е ограничен от гледна точка на това, че първо ние тестваме нагласите на територията на България, т.е. ако има, например, партия, която е свръхпредставена в чужбина, което имало е такива случаи и така. Основно, ако трябва да бъдем честни, тези, които са подкрепени от Турция, примерно може да подсиним техния електорат, защото няма социологическа агенция, която да прави проучване извън България. Това е логистично практически невъзможно.
И другото нещо е, че социологията няма възможността да хване така наречен деформация на нашия изборен процес. Имам предвид корпоративен вод, купуване на гласове, административен натиск, клиентелен вод и прочее, прочее, прочее. Сега, основният въпрос е, разбира се, доколко тези деформации, които ги има от много време и ние сме запознати с тях, могат да повлияят съществено на изборния процес. Примерът, който вие давате, изведнъж от 0,51% да скочиш на 4%, по-скоро не би било възможно, защото това са все пак някакви ограничени инструменти. Да, те имат своето влияние, но в крайна сметка то може да бъде в рамките на няколко десетки хиляди гласа. И една партия, сравнително малка, няма този логистичен ресурс, най-вероятно, за да доведе до много, много по-голям резултат. Освен това, понеже има и много, много натрупано недоверие в изборния процес в България, все пак трябва да имаме предвид следното. В България в последните 30 години, колкото и да говорим за манипулирани избори, за нечестни избори, за купени избори, за фалшифицирани избори, трябва да имаме предвид едно. Когато българите са искали да свалят някоя власт и да качат друга, са го правили винаги. Дали следствие на изборни манипулации по някакъв начин ще имат 1-2 депутата, някоя партия повече или по-малко, не мисля, че това е имало някакво решаващо значение за съдбата на нашата страна. Любомир Ламанов и Нидал Гафари. Листите, както казах в началото, вече са ясни. Днес много срокове изтекоха и много неща наистина станаха ясни. Виждате ли, господин Ламанов, в тях промяната? Новите лица в старите партии правят ли промяна или промяната идва от изцяло нови формации, но и с непознати лица? Наблюдава се значително номадство. Аз не си спомням да има чак толкова много преливане на хора от едни партии от досегашния парламент в някакви нови листи за тях. Така че това е интересно от някаква гледна точка, но според мен хората не се влияят много от това нещо. Хората масово поне гласуват за лидер, гласуват за малко повече сигурност и стабилност. Тук ще бъде другия елемент на пандемията, която също ще работи до някъде за управляващите, защото хората са уплашени. Хората са уплашени от болестта, хората са уплашени от икономическа несигурност, хората са уплашени за работата си. И практиката е показала, че в такива времена хората избират наистина по-малкото зло, сигурното зло, познатото зло. И по-трудно се втурват към непознатото зло. Така че всички, които се имат за опозиция, имат много-много тежката задача да убедят, и то да убедят на едно много емоционално ниво своите избиратели, че наистина трябва да гласуват за тях. Господин Алгафари, чухме доста имена на популярни хора от различни сфери, които са част от листите на различни формации. Много от тях обаче са на доста по-неизбираеми места. И човек си задава въпроса, добре, защо му е един популярен и успешен в своята биография човек да отиде в една формация на неизбираемо място? Защо партиите правят това? Хем слагат популярни хора, хем ги слагат на неизбираеми места. Може би, защото не са обяснили съветниците на тези, които са ги предложили тези хора в листите, че и популярните личности в България все още не са тези, които биха били в Съединените американски щати или в Англия. Тоест, гарантирам, че нито едно от тези имена, които ги има вътре, няма да довлече след себе си нито един страничен глас или периферен глас или нещо по-различно. Но те се продължават да се надяват. Защото няма. Българинът ще гласува според мен, да ме извиняват социолозите му, да бъркам, но на тези избори българинът ще гласува за Бойко Борисов, за Слави Трифонов, за Ахмед Доган, за Корнелия Нинова, да кажем и до някъде за Христо Иванов. Това са гласуванията. Нито един от, така, според мен, от така наречения електорат няма да седне да чете програми, а тъй повечето партии нямат и програми или визии, каквито да било. Ако тръгваме да търсиме в партиите в миналото, какви са им били слоганите или девизите, какви са им били, гарантирам ви, че трудно ще се напънем и ние да се сетиме какво са искали едните партии или другите партии. Тоест няма някаква трайност в желанията, в исканията, в тенденции. Няма нищо. С разум се, или с чувства си се гласува господин Симеонов и Димитър Ганев? Напоследък все повече с чувства.
то беше станало скучно, не само в България, в целия западен свят. И виждате напоследък край кризата 2008-2009, после край тероризма и миграционния въпрос, изведнъж политиката се върна. Политическото се върна в политиката. И почнаха да гласуват малко повече по сърце, а не по джоб, не по ум. И гласуват главно по един вектор. Не е толкова добрия стар ляво-десен разлом, кой колко получава, колко да е колективно, пък колко да е индивидуално. Гласуват консервативно-либерално. Дали Тръмп или не Тръмп. Дали патриотично или глобалистично, алтернативно, зелено. И вие, това е основния. Господин Ганев, смятате, че по-скоро с емоции, отколкото с разум се гласува, и самоцелно ли е? Може би пък точно заради това емоционално гласуване партиите се обръщат към популярни хора, които смятат, че, че обществото харесва, обича и би им се доверило. Господин Алгафари даде отговора горе-долу, с който съм напълно съгласен. Това е някаква форма на политическа култура, ако ме питате мен. Тоест, българите мислят за политиката през някакви хора, през някакви личности. Аз ще подкрепя това нещо с примери. 2001 година, когато Сакскобургготски получи почти мнозинство, беше му отнето мнозинството, между другото, заради два фантома, които бяха регистрирани тогава. Нямаше нито един човек, който можеше да посочи в тази партия друг освен Сакскобургготски. Абсолютно също нещо се получи 2009 година с Борисов. Извинете, може би извън Борисов и Цветанов никой не е знал. И сега за кого може да се получи това? Сега, в момента, абонат за тези гласове, за гласовете, които са срещу всички, срещу статуквото, да сменим системата, както искате, това са синоними, които се използват в тази формация, е господин Трифонов. И както виждате, общо взето, формацията е отново по същия тертип. Нали, една фигура, която казва, аз с подкрепата на тези хора, той ги обяви вече, съм срещу всички, няма да се коалирам с познатите, няма да се коалирам с никой, ще сменя системата, нещо ще интегрира въпросите от референдума или там решенията. Това е типичният такъв човек. Сега, това е феномен. От един и същи тип има пред Сакскобургготски, Борисов и Трифонов, но в същия феномен са и Янев, и Бареков, и Марешки, ако щете в някакъв смисъл и Сидеров. Персоналистски проекти в някакъв смисъл. Само че, които са срещу всички, срещу статуквото, на всеки избор има такъв проект. Просто въпросът е колко голям ще е този проект. В случая имахме две много големи вълни, това бяха Сакскобургготски и Борисов, и няколко по-малки избухвания, тип Янев, Бареков и Марешки. И да, според мен, при господин Трифонов има такъв народ, ще видим феномен, който е нещо по средата. Няма да е нито такава вълна, която видяхме 2001-2009, нито от тези по-малките, които едва влязаха в парламент. Съгласен ли сте с тази прогноза? Напълно. И допълнително към това, защо да искат да ги ползват? Защото това им е някаква застраховка, че ето, даже най-влиятелните нята, че ги докарахме в листите, но забравят, че на нашите географски ширини много трудно могат да приемат един изключително гениален актьор, примерно Рачков, да бъде министър-председател на държавата. Не могат да го възприемат. А още сме консервативни. А могат ли, господин Ламанов, лекар? Сега ние видяхме едни от най-популярните лица на COVID-кризата в доста листи на политически формации. Тук има няколко интересни неща. Основният триумвират, ако мога така да кажа, по време на още първата вълна, господин Мутафчийски, господин Кунчев и господин Кантарджиев, не участват в политическата надпревара. Много други лица на COVID-кризата участват, но дори като медицински лица да поддържат една и съща теза, те сега са в коренно различни формации. Тук трябва да се каже, че COVID-кризата на първо място реабилитира имиджа на лекарската професия или по-скоро го припомни масово, защото имаше по едно време една вълна, в която хората масово негодуваха от най-различни проблеми, предимно свързани с нереформираната здравна система. И изнъж така много устремно се наложи да си припомна, че лекарската професия е свещена и лекарите са тези, които ни спасяват буквално.
От тази гледна точка лекарите носят много, много по-голямо ниво на доверие от други популярни лица, които са, да кажем, по-скоро в шоу-бизнеса. Къде се изграждат, вижте, политици? Което е политически субект, се изграждат политици. Дали се изградиха в ГЕРБ политици? Като изключи Бойко Борисов и още двама-трима, нищо ново не излезе. В БСП ли се изграждат? Единствено като че ли, които може би някакси залагат на младите и ги бутат малко по-напред да върват и ги изграждат, това са Движението за права и свободи. Но за това всички други се надяват на някакви магии едва ли не. Че като покана мис България или поканя спортист някой или поканя лекар някой, че той ще ми помогне. Димитър Пенев, как някой стратега от Мирона? Да, Жени Калканджиева и Кристина Димитрова, и Искрен Пецов, да, то остана и Азиз да го поканат. Това означава слабост на политическите формации, че няма достатъчно добри политики и политици. Факт е, още повече политическите партии усещат, че хората не им вярват. Усещат, че нямат хора, усещат, че нямат политики, усещат, че нямат какво да кажат. Те отчаяно запълват дупки. Отчаяно се прикриват зад гражданска квота. Понятието гражданска квота тръгна преди няколко избора с един-двама човека, които бяха така екзотик. В момента, не знам, може би огромен процент са гражданска квота. Нали? Ако отиваме всички граждани да гласуваме, да разтуряме тази съдянка и да си ходиме. В смисъл, това показва изумителна слабост на самите политически партии като наши представители по конституция. И само да се върна на лекарите. Здравната система има отчаяна нужда от реформа. Силно се надявам лекарите, които влезнат в следващия парламент, да успеят да убедят политиците, че тази реформа трябва да бъде направена на всяка цена. И ако те само това успеят да направят, това ще бъде огромна победа. Дано да не ги похарчат имиджово и всякак. В същото време обаче Димитър Ганев и Първан Симеонов, първо да чуя за това, говорим за новите лица в кампанията. Лицата на COVID-кризата, популярни лица от спорта, от шоу-бизнеса. В същото време обаче отсъствие на досегашни разпознаваеми политици, популярни, без да окачествяваме с какво. Менда Стоянова, дългогодишен депутат на ГЕРБ и председател на бюджетната комисия, и важна комисия, няма никакъв спор, и Делян Пеевски, те няма да бъдат в листите на своите формации. Сега, преди всичко за листите, нали, дайте да изчистим каква е целта на партиите с тези листи. Целта на партиите е да наберат някаква подкрепа, която е отвъд техните традиционни избиратели. Затова във всяка партия ще видите намигване към традиционно чужди за тях полета. Примерно, в които нямат толкова сериозна подкрепа и прочее. Сега, лекарите станаха популярни в последната една година заради повечето им медийни участия около COVID-кризата и сега в момента. Тези, които ги няма, какво? Загубиха популярност? Не носят подкрепа? Каква е причината? Не, вижте, смисъл, тя всяка партия в някакъв смисъл се променя и това е нормално. Това е някакъв вътрешно партиен процес. Сега, относно лице, трябва да имате предвид, че дори наличието на тези лица или не наличието на тези лица, както вие питате, не сме видяли в предишни избори, че това носи някаква колосална разлика с резултата, който примерно е мерила социологията преди това. Тоест, нали, това са все пак някакви по-скоро ограничени механизми, които сега, разбира се, всяка иска да се похвали с някое лице, всяка партия иска да се похвали с някое лице, но пак казвам, това няма да промени коренно по някакъв начин подкрепата за тази партия. Първан Симеонов. Минаха около 20 минути от предаването и ние говорим за тези нови лица, т.е. който ги е сложил в листите, си е свършил работата. Така че доста екранно време получиха. Това е смисъл на тези нови лица. Чакайте, то те първа започва кампания. Така, значи ще получат още. Ще дадем екранно време. Това е желанието на обществата в целия западен свят. Вижте кой е управлявал Украина. Вижте една от основните партии в Италия. Вижте наскоро каква звезда се появи в Сърбия. Вижте кой беше президент на Съединените американски щати в последните няколко години. Това е духа на времето. Искат промяна на
Системата, новите медии налагат нов стил, в който разликата между политическо и лично се размива. И затова в някакъв момент има в политиката влиза някакъв такъв звезден привкус. Не, че той е нещо променя, но пак казвам, говори се за него. А когато за нещо се говори, това се измерва с пари. Екранното време е винаги пари. Като всяко време. Всъщност. Си се връщам съвсем локално пак на темата за отсъствието на знакови за определени политически сили, то вече с сериозен опит и в парламента фигури от техните листи. Как разчитате този знак, господин Агафари? Аз го разчитам във всеки случай по-отделно. Са, например, има хора, които са достатъчно уморени и искат да си починат, защото го има и това в политиката. Не е като в Сирия диктатора, който иска да седи цял живот. Има хора, които казват, стига, умръзна ми, искам да си почивам. Имам внуци, имам деца, имам бизнес, имам така. Това от една страна. От друга страна имат недоволство към някой, които не са си свършили работа, което би било логично. Трети вариант, не са се разбрали с този, който прави листите, нали, първият на партията. Също е възможност да отпадне. А може ли, господин Ламанов, такива неочаквани, да кажем, промени за нас, да се тълкуват като знак за промяна? Ние искаме също да променим нещо при нас. Ето, вижте. Малко гадаем, но по-скоро от изваждане на един-двама човека проформа от листите, според мен нищо не води. Изваждането на мен да Стоянова нищо не води, защото пък се връщат едно-две лица, които уж бяха напуснали покрай протестите през лятото, като бившия вътрешен министър. Така че това са абсолютно вътрешни сметки. Делян Пеевски, отсъствието му от листите? ДПС трябва да си кажат защо може на човека да му омръзнало да живее някъде в чужбина или обратното. ДПС може да е тръгнало на тотална ребрандировка. Вижте, че техните послания, в момента те говорят само за зелена сделка, говорят за дигитализация, говорят за европейско бъдеще. Последните две седмици посланията на ДПС са коренно различни. Цяло на някаква нова партия. Да, изречение от вас. Ако търсим послания в листите, може да намерим няколко послания. Първо, в ДПС посланието е генерационна смяна. Това е абсолютно очевидно. Това е посланието, което в някакъв смисъл са търсили. Случая с господин Пеевски, видимо, нали, се дава крачка назад, оттегли се от медийния бизнес официално, сега не е кандидат за депутат. Колкото до БСП, там има друго послание, а именно принципа на формиране на тяхната листа е до голяма степен свързан с лоялността към настоящия председател, вътрешно партийната опозиция е до голяма степен маргинализирана. Т.е. не е намерила сериозно представителство в листите. Ако трябва да търсим някакво послание в ГЕРБ, може би някаква форма на отваряне. Имаме водач в Плевен, професор Горчев, Любен Дилов, син, нали, някакво отваряне към интелектуалци, към подобна група. Но тази промяна, за която се казваше, че ще има много сериозна промяна, ГЕРБ има пред в листите. Тя е частична, защото вероятно те добре си дали сметка, че ако се направи някаква генерална промяна в ГЕРБ, и се смени огромна част от парламентарната група, и това може да доведе до проблеми в местните организации, които да не възприемат, примерно, тези кандидати като свои, което да създаде вътрешно партиен проблем. Знаете ли? И затова, вероятно, се търси такъв по-плавен преход за промяна в лицата. Част от зрителите, които ни гледат, смятат, че до голяма степен тази кампания ще се завърти около темата за вируса, и то не толкова тази по-медицинската част, а мерките и после там икономическите загуби, как това ще бъде овладяно, трябва да се затваряме, трябва да се отваряме. И част от зрителите, които ни гледат, казват, че отношението към мерките няма да даде отражение на резултатите, защото сред повечето партии има хора твърдо за строги мерки и такива срещу всякакви мерки. Тоест няма ясна позиция в самите политически сили. Смятате ли, че темата за вируса и сега да се затваряме или да се отваряме, може да измести дори ако щете вечната тема за ще ви дигнеме пенсиите и заплатите? Аз смятам, че това не е въпроса и не е така. Това май са една тема, нали? Но, да. Не, по-скоро според мен цялата кампания ще премине това ние сме срещу или ние сме за. Тези, които ще защитават управляващите или тези, които ще са срещу управляващите. Това ще бъде.
Всичко друго ще бъде подчинено. Икономика, пандемията, оръжени сделки, каквото си искате друго ще бъде подчинено само на това. Ние сме против, ние сме за. Кампанията за или против Бойко Борисов. Това ще е кампанията, това, което лятото ни се случи. От тая гледна точка кампанията ще бъде също Румен Радев, Бойко Борисов, защото тези избори са предварителен тур за президентските избори на есен. Това ще гледаме. Въпросът е накрая какво ще се случи. Дали ГЕРБ ще бие с толкова много, че някакси да не върви да има опит за общ фронт срещу него. Или пък ГЕРБ няма да бие с много или въобще няма да бие, и да не предпоставяме резултатите и ще има някакво сцепление между анти-ГЕРБ силите под някаква форма на общ фронт. Накрая да не се окаже, че ДПС най-накрая успява да прокара отдавнашната идея, която опитва да... Програмното правителство. Ами, те отдавна го лансират пред Борисов, той бяга. Може накрая този път да не успее да избяга. Да видим, сега дайте да минат изборите. Тогава може да му се наложи. Например, да. След малко прогнозите, сега едно допитване, което е наистина много интересно и ни се иска да го коментираме. Бихте ли гласували за различно от предпочитаната от вас партия, ако в листата им има кандидат, който одобрявате? Отговорите са, както се казва, почти 50-50, но има превес. Той си е даже почти 5-100 на хората, които казват да, мога да си харесвам една политическа сила, обаче ако видя по-интересен и по-симпатичен за мен човек в друга, ще го подкрепям него. Как, господин Аламанов, да тълкуваме този резултат? Честно казано, малко ми е странен този резултат. Според мен това е леко декларативно, защото първо, тук вече се спомена няколко пъти, хората не четат листи. Ако случайно намерят някой от листата, има огромна вероятност в деня на избора да не го потърсят къде е точно. Ако този човек е толкова могъща фигура, то най-вероятно ще е водач, шеф на партията и така нататък, т.е. тотално се променя цели облик. И, например, ако някой не харесва ГЕРБ, това, че един човек отива в ГЕРБ, няма да го накара да гласува за него. Кара да спре да харесва, вероятно. Да. Нали, знаете ли, даже сега само като... Да кажа, да. Видяхме няколко примера на хора, които отиват ГЕРБ, БСП, ВМРО и така нататък. И хората, които ги харесваха, започнаха да говорят този предател, защо така отиде, защо така прави. Нали, малко това е стил фенщината, когато футболист от Левски отиде в ЦСКА. Това не те кара да харесваш други отбор, това те кара да мразиш футболист. Много пъти хората, които ни гледат в момента, питат, смятате ли, че формацията на Васил Бошков ще има някакъв процент? Моля ви да отговорим, за да продължим. Социологията за сега е безкомпромисна. Тоест, какво? Еми, не в първите дори 12-13, не знам, смисъл под половин процент. То вече зависи от... нали, поне в нашите проучвания за 0,2-3 нещо подобно. Първан мисля, че също днеска трябва Първан да... Първан Симеонов? Да. При такива партии трябва се пак се изчака изборния резултат, защото те, може социологията да не излизат, някога излизат на изборите, защото са работили много, защото са имали много пари и т.н. По-скоро, тук според мен нито едно от тези няма да сработи особено. Но да видим, нека не предпоставяме резултатите. Особено пък на тия изборите. Целта според мен на тази формация не е да получат някакъв процент. Даже не гонат и този 1% за някакъв милион ще получават там на година. Но дали оправда? Това не ги интересува според мен. По-скоро това е начин, по който да си могат да влияят през медиите нещо на останалите и да се... така да се нарече това отмъщение, което ще си го имат тези, които се чувстват по един или друг начин несправедливо обвинени. Всички очакваха, че господин Бошко ще направи някакви бомбастични разкрития, ще разказва много. Не знам кой как го съветва, той дали има такива разкрития или няма, но партията, с която се върза, така да се каже, само предизвика такова едно особено чувство на веселие към цялата ситуация, много лекна като чисто като образ. А може ли се върне на предишния въпрос, че ме заинтригува нещо като това, когато видя в някоя листа някой, който да ми хареса, дали би гласувал. Много ми интересно, например, аз харесвам в листата на ГЕРБ един, в листата на ДПС втори, в листата на еди кой си трети. Това означава ли да не гласувам въобще?
Просто не знам, няма, това, между другото, и аз това си мисля. Освен ако хората, не се въведе вижте, универсално преференциално гласуване, т.е. човек да може да се стави... Хората отговарят така, според мен, ето и аз сега някакви анализаторски способности, тук ще се опитвам да скълъпя. От една страна, това според мен е знак, че хората все още не са решили за кого искат да гласуват. Те дори тук ни питат, докато ние говорим за популярни лица, те казват, ми как може такова нещо, бе няма ли един инженер и един архитект в тия листи. Хората четат само това, което днес излиза. Те все още не искат да влезнат, може би, в детайлите, да прочитат листите, да слушат програми. Те първа, разбира се, в кампанията това предстои. Но отговарят според мен така или защото още не са решили как да гласуват, или защото вече твърдите ядра на основни партии не са толкова твърди и не са толкова големи, колкото сме свикнали да мислим. Не знам, възможно ли е? Да изглежда, че е консерва и че ето аз мога да бъде по-различен, но в края на краща си е консерва. Не, това има нещо много вярно. Основните партии сякаш усетиха, че покрай корона кризата, покрай протестите и така натък, леко им се разклатиха даже твърдите ядра. Затова от няколко месеца насам се наблюдава едно такова събиране. Всяка партия първо да си стегне собствения електорат, да си стегне, както се казва, редиците, и до сега почти не се наблюдава излизане и посягане така за по-широка периферия. Може би от тези последни няколко дена, за първ път от 2-3 месеца насам се вижда с тези по-известни лица такива опити за излизане извън ядрата. Наистина бяха разтресени даже и ядрата на партии. След протестите обаче защо не се получи някаква обща формация? Защото на тези протести имаше едни хора на едно място, после по едно време на две места и най-накрая от това се появиха колко поне три формации. Така ли се получи? Ако имаше предсрочни избори, щеше да има общ фронт срещу ГЕРБ и Борисов щеше да е много сериозно помета. Борисов много тактически правилно си издържа нервите с 300 зора и вероятно с съвети от своите партньори. И вероятно не е слушал съветите от някои свои съпартийци и удържа. Защото ако не беше удържал, той щеше да изглежда като един паднал, свален от протестите и в момента щеше да управлява вероятно правителство, съставено от общ фронт срещу ГЕРБ. Борисов удържа и това е причината в времето, което изтече от тогава, да проличат разликите между политическите сили, които стояха на различните кръстовища, на различните тротуари на протеста. Това е базисно правило в политиката. Един от основните ресурси е календара, времето. Това е. И времето, да съберат... времето кара много хора да забравят някои неща. Как да се съберат? Едни хора на тия площади бяха, които искаха да излезем от Европейския съюз и от НАТО. Искат Русия, искат Съветски съюз, искат комунизъм. Има едни хора, които дойдоха от Англия, студенти, това, които искаха съвсем обратното. И според мен, като ги съберат така, някак си това лашкане, което го имаше на площадите, най-така еманацията има Йоло Денев. Защото той е на всичките протести, по всичките теми го има. И това си бяха хора, които принципно бяха недоволни. Недоволни са от управлението, недоволни са от липсата на справедливост, да. Но да ги обединиш, абсурдно, и те затова се и провалиха. Ще даде ли листата на регистрираните формации възможност за алтернатива на тези хора, които по своите различни причини бяха на площада на протест? Господин Аламанов и Димитър Ганев. В момента има огромна алтернатива. Всеки може да избира от най-ляво до най-дясно, от най-горно до най-долно, от най-либерално до най-консервативно. Така че има възможност за всеки. Но това за съжаление, вече, тъй като не може да се върне времето. Тук съм напълно съгласен, че времето е много ценен ресурс. Това вече е разпиляване на вод. Ако имало идея за обединение срещу Борисов, т.е. ако тези всичките протестиращи формации или бъдещи формации наистина са искали и това им било основна цел да свалят Борисов на всяка цена, на абсолютно всяка цена, то според мен трябваше да забравят тези противоречия, които имат помежду си и да се обединят. Фактът, че не го направиха, това показва, че техните вътрешни изживявани и вътрешни мисли са им по-важни. Да, да, не знам, Борисов, не искаме сега ли прекалено? После с какви очи отиваш? Само да кажа, ако толкова чака на пример, всяка цена. Основният пример в историята, защото човек трябва да гледа винаги историята, е следния. Ако демократите, Рузвелт и Чърчил, демократично се бяха погносили от тирани на Сталин
и не се бяха обединили с него срещу другия хипер голям злодей, тиранин Хитлер, какво ще да се получи? Димитър Ганев. Вижте, добрата новина за това управление, за ГЕРБ, е, че няма алтернатива, а има алтернативи. Тоест, няма една формация или фронт, който да обедини тези, това недоволство, което е мнозинството. От българските граждани. Сега, на вашия въпрос, защо не се обединиха? Защо в крайна сметка този фронт, нали, не съществува и не успя? Имайте предвид все пак, че това си партии със свой вътрешен живот, със свои избиратели, със свои баланси. Представете си, примерно, ние си казваме сега, ами ако се бяха обединили Има такъв народ, Демократична България, примерно, Изправи се, нали, има предвид извън парламентарните формации, ами техният кумулативен ефект нямаше да бъде такъв, какъвто ще го имаме в парламента след един месец. По простата причина, че немалко хора от Демократична България казват, ние никога няма да гласуваме за господин Трифонов. Немалко хора от Демократична България биха казали, ние никога няма да гласуваме за Майя Манолова. Тоест повече алтернативни и нови формации имат шанс да бъдат част от бъдещия парламент. Ако влязат в парламента, тяхното представителство ще бъде по-голямо, ако Трифонов, Манолова и Демократична България се бяха вили заедно. Това може да бъдете сигурни в политиката, казвал съм го не веднъж, 2 и 2 не прави 4. Може да прави 2, може да прави и 8. Ето, примерно, сглобката между ВМРО, НФСБ и Атака 17-та година произведе не само сбора на техните електорати, а дори даде бонус над тях. Но пък две формации, примерно като АБВ и Движение 21, ако се спомнете, когато се направиха коалиция, на 6-7 месеца преди това имаха двойно по-висок резултат, имаха около 130-40 гласа и после имаха пак 60. Като... Това защото, нали, разбирате, този кумулативен ефект, той не е сбор от различните електорати. И затова тези партии сега ние не можем да казваме, ама как не се обединихте, за да свалите Борисов? Ами, просто казваме начина, по който изглеждат сега нещата, какъв ефект можем да очакваме и каква мобилизация на хора, които са искали промяна. Казахте АБВ и споменахте някои от по-малките формации. Има такъв въпрос, моля ви с едно изречение, господин Симеонов. Ще минат ли бариерата партии като Атака, Възраждане, Републиканци за България, АБВ? Трудно ми изглежда от днешна гледна точка да минат бариерата. Вероятно, част от тях ще имат възможност да вземат субсидия. Колко е мил. Но... Просто си кажи, няма да минат и толкова. Но... Значи, зависи колко е висока тази бариера, защото при ниска активност и бариерата няма да е кой знае колко висока. Тогава, между другото, може би формацията около господин Марешки и Симеонов може да се надява на нещо, но и там изглежда. Трудно, пак казвам, формулата от днешна гледна точка е 5 плюс 2, т.е. ГЕРБ, БСП, Има такъв народ, ДПС, Демократична България и около една тръба в момента са Майя Манолова и ВМРО. Трябва да си го задържат това място обаче с кампания. Така че, плюс това, дайте да видим кампанията и ще си говорим пак. Към PR специалистите, как ви се струват имената на новите формации? Господин Ламанов, господин Ламанов. Прекрасно, мутри, да. Вън, много са интересни. Аз искам да видя как те спечелват изборите с мнозинство, съставят правителство и отиват в Европа или в Штатите и казват, ние сме от партията мутри вън и преводачите какво превеждат точно. А има такъв народ? А другото, какво беше още по-страшно? Няма такъв народ. Нали? Няма това са нещо, да, няма така държава. Безумие са това. И това, че ти си го взел този лозунг от президента, който и той не мога ми обясни точно какво значи мутра. Защото мутра би могло да означава и лице, би могло да означава нискочелите, тези, които са с големите вратове, би могло да означава и тези с белите кички. Няма някакво определение. Като PR, стратегия и ход, как ви изглежда на вас, господин Ламанов? Комуникационна гледна точка, едно име е просто име. Много зависи от вас какво ще бъде напълнено това име. Тоест, какво съдържание ще му бъде предадено, как ще се изкомуникира, какво ще се направи. Немалко пъти сме били свидетели в историята, когато странно звучащи имена са били напълнени с огромно съдържание и са станали световни марки. Най-известната търсачка в интернет има много странно име, което никой не може да каже какво е, но то стана толкова силно, че даже влезе като глагол.
Така че много зависи наистина от начина, по който се изкомуникирам. Като казахте интернет, ние обещахме на зрителите да говорим и за ролята на социалните мрежи в тази кампания, защото тя е в по-необичайна ситуация, освен в телевизионни студия, в радиоефир и в интервюта в официални сайтове. Предполагаме, че там, където хората най-много четат за COVID, за ваксини, ще четат най-много и за кампания. Така ли мислите наистина, че ще бъде и ще успеят ли политическите формации да използват добре това пространство? Факт е, че поради, особено поради пандемията, социалните мрежи ще бъдат арена на много битки. Както и факт, че фалшивите новини и троловете имат засилено присъствие в арсенала на много субекти. Затова и Обединената комуникационна общност, всички PR асоциации, излезнахме със специална декларация, с която призовахме политическите сили да се въздържат от употреба на такива практики, защото те наистина разрушават смисления разговор. Да, може би може да се постигне някакъв малък краткосрочен ефект, но като цяло смислен разговор се разрушава. А тролите вече се познават много елементарно. Човек трябва... Два жокера, как да ги познаваме. Не трябва да се реагира веднага на коментар, просто трябва да се види кой коментира. Ако е анонимен профил с двама приятели или снимка на кученце с 50 приятели без никаква история, най-вероятно е не е истински човек. Вече е крайно време хората да имат тази грамотност да се доверяват не на думите, а да се доверяват на репутацията на човек. Ако вече е напълнен профил с респект, в самия профил се случват неща, а не просто е фейк, който е направен за коментари, то е повече от ясно. Димитър Ганев след това ни дава гафари. Обръщам този разговор и към вас, господин Ганев, защото си спомням в последната или в предпоследната кампания социолозите също изпитваха изключителни затруднения с такива някакви странни сайтове, които публикуваха някакви странни проучвания и те с светкавична скорост се шерваха и разпространяваха в мрежите. Ами, вижте, за това нещо имате отговорност, крайна сметка, не само социологическата агенция, ами и медиите, които разпространяват тези новини. Тоест трябва да има много по-високо ниво на хигиена, според мен, към източниците на подобен тип информация. До каква степен такива фалшиви, дайте направо да си го наречем, фалшиви проучвания на някакви измислени преди 5 минути имена на агенции, според вас влияят на нагласите на хората? Надявам се, не много, но в крайна сметка ние живеем в някаква вече информационна среда, така социални мрежи, ботове, фалшиви новини. Имайте предвид, че няма да се справим с това нещо. Нали, просто трябва да се научим да живеем в него и съответно и медиите да изграждат някакви защитни стени към това нещо, да не се поддават на това изкушение, вероятно. В интерес на истината, това не е само в политиката, ние ги наричаме в политиката тролове, в социалните мрежи са ботове и примерно много хора, за да имат повече лайкове или повече коментари под снимките си, за да могат продават после някакъв тип продукти, купуват на официалния пазар ботове. Да. Абсолютно също нещо правят политическите партии. Тоест, това не е нещо, което са открили партиите. Просто партиите отиват при брокери на тролове и си пазаруват за определена кампания. Това не са тролове само, например, на една или на друга партия. Това са тролове, които се купуват буквално на свободен пазар. Господин Елгафари, аз така като слушам направо, става ми неприятно за тези нормалните и симпатични хора, които искат с някакви честни правила в социалните мрежи да се рекламират. То изглежда почти невъзможно. Възможно ли е? Аз смятам първо, че в социалните мрежи, основната социална мрежа, това е Фейсбук, с която ще се борави, там е... Бих аз препоръчал всички политици да търсят лайкове на харесвания, а не на някакви тези и на някакви коментари. Защото когато го пуснеш, че ти е от еди коя си политическа формация, винаги имаш срещу себе си N броя от другите политически формации, които ще те наскачат. И ще псуват, и ще употребяват всякакви работи. И обратното, и обратното. Трябва да проумеят, че хората в Фейсбук вече са достатъчно интелигентни. Много бързо разбират. И когато аз, например, отида и препоръчам на моя шеф в партията, че сега ще ти пусна тук с едни ботове, че ти си с 70% одобрение и партията ти влиза в парламента от раз, а ти нямаш и 0,5%, нали, то е логично.
хората това го разбират. Да, това е по-скоро за шеги, по-скоро да се застрелят един друг, защото има някакви вражди, но социалните мрежи няма да имат този ефект. Ефектът ще бъде само ако успеш да накараш по някакъв начин да бъдеш харесван. А, само да добавя нещо. Нали, не искам да наценяваме прекалено много ефекта на социалните мрежи. Имайте предвид, че ние сме тествали, правили сме много такива проучвания. В крайна сметка, общественото мнение в България продължава да се формира преимуществено през традиционните канали, имам предвид през телевизията. Да, разбира се, вече телевизията е изравнена с социалните мрежи в най-младите възрастови категории, имам предвид тези между 18 и 29 години. Но, пак казвам, но това са сравнително малко избиратели, те не често гласуват. Така че, в крайна сметка, телевизията остава основен информационен източник на българите и затова казвам, че е много важно телевизиите и останалите медии електронни да имат достатъчно високи нива на недопускане на подобен тип, примерно, както вие казахте в началото на тази тема. Прокрадна ли се неясни? Агенция Хикс казва, че партия Y е на второ място, след като нито една социологическа агенция не е поставила в първите 10. Това е разбирате, че това казвате, обаче забравяте, може би най-важното, което влияе на всички хора и повече от медиите и от телевизията, това е мълвата. Ако успеш да прокараш правилно мълвата... Ето хората питат, ще спечели ли сериозен процент антиваксърската риторика? Патриотичните послания ще бъдат ли водещи? Още едно мнение. Всички искат да ги избираме на юнашко доверие за голи обещания. Това след 30 години измама плюс плашилото пандемия означава 70% негласуващи, т.е. нелегитимен парламент. Има даже предложение, може ли процента на гласуващите не подкрепям никого, да оформи брой мандати, с който брой мандати да бъде намален броя на депутатите трябва, в парламента. Трябва всички ние да се борим с тия страшни клишета. Първо, в България едва ли има повече от... Вече по-рано викаме 5 милиона и половина, сега викаме 5 милиона и 200 хиляди души. От тях на тези избори най-вероятно се канят да гласуват около 3 милиона, което е много. В България не гласуват малко хора, в България гласуват много хора. Второ, Димитър Ганев каза, няма да се справим с фалшивите новини. Естествено, че няма да се справим. Това е обратната страна на демокрацията. Обратната страна на свободата на словото е това, че всеки може да каже каквото си иска. И няма как да го спрем, защото важно е лайкването, а не истината. Нали го нарекоха постистина, когато разказа е по-важен от истината. Когато разказа е по-важен от истината, тогава може някой си живее в алтернативна реалност и наистина да смята, че коронавируса не съществува. И ако понечем да му отнемем тази истина, той ще намери 10 човека в своя Facebook балон, с които да се обгради. Те съвсем няма са тролове, а ще бъдат разпространени вачи на фалшиви новини, част от които ще влязат в някакви листи като уважавани експерти. И този човек ще се чувства комфортно в своята паралелна реалност. Това е обратната страна на свободата. И ние не можем да се справим с това до момента, в който някак си, кой каза, не се научим да живеем редом с това и да се пазим. Вие казвате фалшиви агенции и т.н. И фалшиви статии, фалшиви твърдения, фалшиви заглавия. В предизборна ситуация, далеч не само, огромната част от времето в търговските телевизии най-вече е платено. И това означава, първо, много нисък достъп на тези, които нямат пари, и второ, абсолютно безпроблемен достъп на тези, които имат пари, могат да си платят. Някой щаб може да прокара някоя фалшива агенция, друг щаб може да прокара друга фалшива агенция и всички ние страдаме по една много проста причина. Че свикваме с идеята, че всичко може да се купи и продаде. Когато всичко може да се купи и да се продаде, значи няма нищо безценно. Значи няма свобода, няма истина и няма такива неща. Сиреч живеем в капитализъм, пазарно общество и много от нас се уповавахме на това, скачахме, радвахме се, искахме го, ето сега го имаме, трябва да се научим да живеем мъдро с него. Между другото, по темата кой ще спечели, антиваксъри, патриоти и така. Значи и двете тези могат да наберат привърженици. Тази антиваксърската не е толкова силна, колкото се мисли. Тя е ситуационна и прочее. Но патриотичната тема, това е темата с главнота в целия западен свят. Навсякъде има консервативна вълна, така че и ако забелязвате, в България всички се стремят да звучат консервативно, което е прелюбопитно, с изключение, може би, на демократична. Може ли господин Ламанов във връзка с това, което каза Първан Симеонов преди малко, да отговорим на въпроса, наистина ли всичко може да се продаде? Сега, само една крачка да направя назад. Не съм съгласен, че няма значение това, което става в социалните мрежи. Юли месец
българският народ беше народ, който 80% одобрява имунизацията, ваксините, децата се имунизират редовно, календар има, малките клъстъри, антиваксъри, които бяха известни, сравнително бързо се овладяваха. Заради антиваксърско говорене предимно по фейк сайтове и социални мрежи, заради някои сектанти промъкнали се в псевдопатриотични сили и така нататък, заради някои странни предавания за извънземни илюминати от този сорт, стигнахме до това положение, когато 50% и повече казват, че са притеснени и не искат да се вакцинират. Тук по него видяхме този процес в много къси срокове и затова много добре можеше да се анализира. Едното от лекарствата е навременна, точна, вярна, професионална информация. Това нещо се получи, защото нямаше добра комуникационна кампания, която трябваше да започне миналия юли месец. Второто нещо – отговорност. Огромна част от тези сайтове, те са абсолютно анонимни сайтове, те са направени целенасочено, те са направени с цел да събуждат недоверие в цялата система на науката. И тук има една история за едни американски пари, влезнали в цяла Европа и така натък. Няма никакъв смисъл да влизаме в тази тема. Но е факт, че има сайтове, които са направени само с тази цел, анонимни сайтове. По българските закони не може да има медия, която да е анонимна. И трябва да се намери някакъв начин тези сайтове, техните собственици и така нататък, да поемат отговорност за това, което правят. Това е и третото нещо – отговорността. Тоест, свободата на словото идва с отговорността ти да поемеш, ако излъжеш, какво ще се случи. Без тази отговорност, поне според мен, свобода не може да има. Аз смятам, че освен тези фалшиви новини, има и грозни истини, които също сега, дали ще се лансират или не. От известно време сме свидетели на това, което се случи с кандидатката за кметица в Момин Проход, къде беше едната, с приятелката на кандидата за... Говориме за обличаваща, за черна, за отвратителна кампания. Грозното бельо си го изкарват. Добре, това също ще играе ли роля? Ще играе ли? И ще го ползват всички. Със сигурност, макар че никой няма да си признае, че го ползва, със сигурност всеки ще гледа да търси как да удари в друг опонента си и по този начин. Дали ще бъде това през социалните мрежи? Не е задължително. Може да бъде и през някои вестици. Може да бъде и през малвата. Може да бъде през телефона да го покажа на двама-трима и те да го разпространят. На тези избори смятам, че ще се използва абсолютно всичко. А след тези избори, господин Ганев, всъщност по-трудно ще бъде преди тези избори или след тях? Сега ще се използва всичко, казва Нидал Гафари, а после с какви очи тези хора всички ще седнат и ще водят някакъв преговор? Това няма никакъв проблем. Все пак да не забравяме, че патриотите влезнаха в миналия парламент на анти-герб вълна. Категорично, даже в шоуто на Слави, мисля, че Слави ги питаш някой. Кой с кого според вас може да си партнира? Интересът ще определи. Всички са всички. Димитър Ганев, Първан Симеонов. Няма да е толкова лесно, защото прекрачиха се като чули някакви граници, казаха се тежки думи, ще се припомнят непрекъснато. И затова си мисля, че за да се формира кабинет след изборите, ако разбира се, ситуацията бъде сходна с тази, т.е. няма промяна в последната, в следващия един месец, според мен ще се търси по-скоро нещо естетически по-приемливо. Т.е. няма да го наречем коалиция между ГЕРБ партия 2 и партия 3, а ще го наречем примерно програмно, експертно, etc. Което ще иска да каже, това е същата коалиция, нали, нямате никакво съмнение в това. Това е абсолютно същата коалиция, просто ще бъде брандирана по различен начин. Какво имам правите сега? Ние тук не направихме коалиция, ами направихме програмно правителство и на базата на тази програма ще управляваме 2-4 години. Смятате ли, че българските избиратели тогава могат да приемат идея като програмно правителство, експертно правителство? Зависи как бъде предложена тази идея. Ще приемат всичко. Но... Как така? Защо сте толкова убедени? Имайте предвид, че тогава партиите просто, когато ги питате, защо влязахте в коалиция с ГЕРБ или с БСП, те тогава ще ви кажат, не,
Ние не влязахме в коалиция с ГЕРБ и БСП. Не ползвате правилната терминология. Ние подкрепяме обща програма за, нали, за добруването на страната, например. Освен това, всичко това минава, разбира се, под общия знаменател на, че се намираме в здравна и икономическа криза, което е самия факт. Да, това са известни неща, те много често се правят и общи линии се виждаха отдавна като възможност. Тук за след изборите обаче има още едно важно нещо, което пропускаме. То е колко легитимен ще изглежда в очите на хората изборния резултат. Това е също нещо, което отдавна си говорим, че възможно е опозицията или опозициите или обобщаваща фигура в опозиционния лагер, така да се каже, Румен Радев, да се позове на редица бъгове в тези избори. Особено ако ГЕРБ ги спечели по-изразително. Така че разговора след изборите ще бъде завръзка за нови проблеми, а не развръзка. И дълго време изборите се очакваха като развръзка, нищо подобно. Те ще завържат нови сюжети. Още повече ситуацията. Да. Финални резултати на основния ни въпрос сега да видим. След това ни остават, може би, около 2 минути за... Докато се изгражда графиката, един зрител ни изпратил анекдот. Възможно е да има кандидат за депутат, който след изборите да каже на съпругата си, че за него са гласували 3 души, тя да го обвини, че има в такъв случай незаконна връзка. Между кои партии ще се води основната битка в предизборната кампания? 49,3% смятат, че между новите и традиционни партии. Но техния процент е намалял с 4,5% в рамките на нашата дискусия. Почти с толкова се увеличил процента на хората, които очакват голямата битка да бъде между традиционните партии една срещу друга. А вие, господин Аламанов, и това да са заключителни реплики в няколко изречения. Искам само да кажа хората да излезат и да гласуват. Ако гласуват 1 милион човека повече, т.е. вместо 3 да гласуват 4 милиона, тогава нито фалшифициране на изборите ще има значение, нито нещо друго. Просто хората трябва да излезат и да гласуват. Нидало Гафари. Аз пък се върна това последното, за което говорихме, за след изборите, какво очаквам. Помислиш, че за резултата на този мним кандидат? Не, смятам, че има една голяма част, която социолозите знаят. Това са тези хора, които се колебаят и не знаят на къде се лашнат. Точно тези, които се колебаят и една, според мен, голяма част от тези традиционните твърди ядра искат вече да има някаква друга стабилност. Искат веднъж завинаги да се спре това, битките помежду им и да се направи нещо, което да тръгнем напред да вървим. И всеки ще ни го обещае и може би това ще бъде едно от нещата, основните неща, с които се създаде правителство след изборите. Първан Симеонов, изречение за финал. Битката няма да е нито между традиционните, нито между новите. Традиционните битката ще е между предвидимост и промяна. Дали българския народ ще поиска още от същото, по-макар и не кой знае какво, или ще поиска промяна. Това е статукво срещу промяна. Е битката. Димитър Ганев. Да, въпросът е дали тези, които... Въпросът е кой ще е по-мотивиран, ако ме питате мен. Тук е въпросът за активността, който коментирахме почти цял вечер. Дали са по-мотивирани тези, които са за статуквото или за промяната в някакъв смисъл. Имам пред мотивирана от гледна точка дали тези, които са за промяната, виждат автентичен свой представител сред тези, които казват... Вие, нали, във въпроса с новите партии, така наречено. Благодаря ви много за участието в това предаване. На зрителите, че бяха с референдум, останете с БНТ. Приятна и спокойна вечер.